И здравейте хора, ние сме Георги и Борко от Винарите БГ. Днеска ще направим видео как играем Майнкрафт. С бъде брашко челяване, ако искате се абонирайте и ударете камбаната да получавате известие за всяко ново видео, което качим. И дайте лайк на това видео. Или по-рано правихме един стрим в Twitch. Бяхме излезли. Спряхме стрима и после излязохме от Майнкрафт. Тоест ние направо спряхме в играта. И какво беше станало? Да. И при малко си бяхме пуснали израз Борко. При малко си бяхме влезли в сървъра. И както виждате, аз съм си изгубил нещата, но Борко не. Дори съм с нов скин. И сега ми трябват някакви инструменти. Господ, ела всеки ден дам едно нещо. Много хубаво. Какво? 64 камъка. Добре, аз случайно... къде бяхме ушали в миналия епизод крафтни тейбъл? Там е. Ай. Отивам да вземам пръчки. Или освен това дърво... това дърво го взема. Другото. В този епизод ще се довършим къщата. И ако искате се абонирайте и ударете камбаната да получавате известие за всяко ново видео, което качим, и дайте лайк на това видео. И ако искате напишете ми нещо в коментарите. Борко, да знаеш, изгубихме уния моркови. Не, морковите са вкъщи. Не бе. Сега правим пръчки с това дърво. Меч, брадва, кирка и бутон. Хора, тук ще бъде нашия дом. Ние го бяхме започнали миналия епизод. И сега ще го довършим. Да, аз отивам да вземам храна. И хора, мислим това братско оцеляване да продължи с няколко епизода. Това ли беше наша къща? Ето тази. Между другото, тук има ли селени? Да. Езай. Аз съм вече отпадна. Има моркови. Аз съм оставил желязо. Някой от желязо. Оставил съм малко желязо. Колко е гадно това? Селени. Скоро ще ставам. Помагам те за бера за храна. Не, аз вече взех моркови. Борко, да направим подземни тунели. За вратата. Имаме време да отидем. Борко, дой в къщата да лягаме. Да ударим и камбаната. Я ударим и с мене. Тук спреди селени. Не бе, спри. Това селени няма дом, бе. Я дай вълна. Напри някой легло. Добре. Само едно. Поне да има къде да спи. То някъде. Я напред две легла. Айде от нас да ми. Не, с картоф легна. Добре, направя едно легло.
Да. Не там бе, дай го. Добре, това не се Чакай. дава. Трябва да се създавам още пак. Не бе. Борко, мръдни. Чакай, ето е го. Чакай, не. Ето е го. Опа, ето там. Добре, това ще бъде моето. Не. Ето е голото население. Къде? Айде. Ето е малкия. Седърменчо. Ево, Борко, лягам. Ево, влезна на моето любо. Хора, както виждате, ние сме добри хора. Между другото, трябва да направим къси за селяните. Да. Срахме О, шит, те са два! Holy shit. Такова нещо не сме виждали доста време. Они селяни не умряли, бе? Видите да не падне. Това няма бъде. О, крипър. И между другото, на това братско селяне ще се грижим за селяните. Точно малко да не. Къде отидоха ендърите? Не знам, аз вземам български. То по принцип много ги мразя. Помня как бях малък, гледах Monster School. Борко, да отиваме за къщата. Добре. Той е барут не ми трябва. Къде ще ги? Ай бе. Какво? Да, аз сложах тези неща. Трябва да довършим портала. Да, трябва ни кирка. Запалка имаме ли? Трябва диамантена кирка. Ама не, аз питам за портала. Трябва ни за създаване. Трябва ни лава. Дори ти там ще купай. Как ще го направим? То скама какъв е между? Преграда му буквално не бъде. Майче... Не, дървената. Дървената? Да, още имам 23-тият епизод в къщата. Ти от първи епизод си с нея. Да. Между другото, вече си има майче по-често си качваме видео. И да знаете, си има нови поредици, нови игри. Скоро ще започнем да играем и GTA. Борко? Да. Ти този камък целия успееш ли да го чупиш? Ей, тук всичко. Ела да видиш. Чакам. Да, кой? Ела. Кой? Ей, тук да мен за сега. Да.
Видя се върху това, дето си. Цялото трябва да го шупиш. Добре. И ела от ей тука. И тук трябва да ми помогнеш. Тъй, че аз сега се помогна, че да им стане върху. Късата не мисли на добре горе. И да знаете, в следващия епизод ще покажа какъв не си идам. Между другото, скоро взема семейно оцеляване. Ще направя мое собствено оцеляване. Между другото, в коментарите може да напишете този камък за какво ще ми помогне. Вторият инструмент на шипи. Оу, шит. Борко, намерих желязо. Браво! Буквално. Браво! Ако искаш зела. Между другото, помня си майче и от първия епизод бях видял на ме мързя. Защото щяхме да умрем. Свърсен на лопатата. Борко. Ти това цялото изкопали го? Почти. Помагам ти. Благодаря. Хора, върнахме се с сестра и ни питаше едно нещо. Борко, направи ли си инструменти? Да. Това песера ли е така? Няма да го откъпах за чест. Да го махна. Борко, ела да виж едно нещо. Да. Ела тук. Тук съм. Борко, ела тук. Ела. Да, сигурно. Това съм. Да. Ела тук. Моля те. Ей това тук. Всичко. Направо, само направо. Засене тук вие си? Да, само направо. Само направо? Да. Добре. Това пръст да се направи. Ще направим на лопата. Не знам колко има. Вористо иска. Да, вористо. Намерих желязо.
В тая дупка, където бе скопан. И аз сега са аналогис. Моля, колко желязо. Борко, буквално още малко да се дойме в тебе. Става заедно. И се става нощ. Борко, отивам да спим. Да, айде. О, не. Какво? Ето и също иде. Отворено. Ето. Тук има дойде някой друг. Брат, отвънка имам още едно дете. Чакайте, колко де часа? Айде да не темата. Аз се легнах бързо, лягай, че има много малкото дете на умре. Защото ни трябва целени в селото. Брат, натровен си. Опа, 50 секунди. Зомби? Има заязен меч. Къде? Умра. Ама остава ли нещо? За съжаление не. Бърко, да продължим. Кой има? Не, супер. Чакай, тук не ми се появи някакъв крипър. Какво? Намерих смагар. Те изказва се. Идвам пред теб. Какво направих ви? Моля, добре, че не си... Бърко, ако видиш такова зелено, не го отчупи. Добре. Защото буквално ако с камена кирка нищо не ти дал. Аз тотално забравя. Аз имам железни инструменти. Това е много закопаемо. Минаха 19 минути от видеото. В този епизод пак не ще го направим.
хора, до тук сега е този епизод. Ако искате, се абонирайте и ударете камбаната да получавате известие за всяко ново видео, което качим, и дайте лайк на това видео. И до следващия.